азиатският път на българите или древните миграции на българите в дълбока древност. Българите са мигрирали със сигурност на далечни разстояния. Сведения за българите има в най-различни части и на Европа, и на Азия. Относно Азия, тях са ги забелязали в доста висок ареал. Има ги в Тяншан, срещали са ги в планината Имьон, което е днешното съответствие на Хиндукуш и Памир. По поречието на река Амударя, в северните части на Иран, в северните части и на Китай, и на Индия. На различни места има различни наименования, свързани с древните българи. В Европа основните наименования на българите са си българи и съответно наименованието на отделните племена. Докато в Азия различните народи са давали съвсем различни имена на българите. Всеки народ си е имал свое название. Виждал ги е, казвал е, че това са българите, но си има друго название. Така, например, китайците много често ги наричат Булодзи, Булоджи, Болюхан, Болюхан. За това свидетелства Сан Пинчен. Относно иранците, знаем, че те са ги наричали Бурджан. В Балх, примерно, и региона са наричани народът Булх или Балх. Има и други названия, които са прикрепени към тях, но те са най-различни и често оспорвани. Един малък народ не би могъл да бъде забелязван на толкова места в Азия и където и да е другаде. Един малък народ не може да има толкова много названия и не може през вековете да бъде на толкова много места, на толкова далечни територии, а в същото време да бъде познат на толкова много други древни, големи народи и на техните автори. Тоест, българският народ със сигурност няма как да е малък народ, със сигурност е имал някакво величие и това величие го виждаме в чужди автори, в далечни автори, които ни подсказват за това величие. Ако беше един малък народ, той щеше да си е някъде тук и щеше да остане в рамките на Източна Европа и Юго-Източна Азия максимално. Но този народ е бил много по-разпространен и само това показва, че той наистина е наследник на древната дунавско-причерноморска цивилизация, която е била огромна, с огромна култура, с бързо развитие и с голямо разпространение, минимум в Европа и Азия. Българите са много известни в всички източници на древните народи. Винаги има нещо писано за тях. Но те днес са в Европа. Днес в Азия не намираме нито българи, нито тяхна държавно образование, тяхна държава. Те са били съседи на Китай, на Индия, на Персия и на другите централно-азиатски народи, но днес тези народи са пак там, в Централна Азия, но българите не са там. Българите са в Европа. Българите имат също така европейски гени, имат най-различни европейски черти, различни от азиатските, имат и свой език, български, европейски, към днешна дата доста различен от всички тези езици, които се говорят в Централна Азия и там, където са били забелязвани българите. Какъв би бил стимулът българите да направят тези големи миграции и какъв би бил стимулът те да вървят в тази посока? Българите не биха могли да го направят това просто така стихийно. Трябва да има сериозни причини. Едни от големите причини за големите миграции са войните. Но войните не винаги са причина за хилядолетни миграции на хиляди километри. Тоест, войни е имало и между близки племена, имало е измествания, имало е съвсем други, но със сигурност
самите миграции са причинени, такива големи миграции са причинени много повече от природни бедствия, от катаклизми, които принуждават големи маси хора да поемат големи дълги миграции, търсейки своето ново място. И така, някои от тези големи катаклизми са около 6200 година преди новата ера има рязко застудяване, което продължава от 2 до 4 века. Около 6000 година преди новата ера изригва вулканът Етна. Образува се огромно цунами, което опустошава източното Средиземноморие, и то трите континента са засегнати: Европа, и Азия, и Африка. Това със сигурност причинява разселване на хора към вътрешностите на трите континента. Разбира се, не е казано, че това е поравно разселение. В някои посоки вероятно е било по-голямо преселението предвид на по-добрите условия за живот. Около 6000 година преди новата ера, както казахме, е този вулкан, това изригване. А около 5600 година, според едни автори преди новата ера и според други около 5500 се е образувал така наречения Черноморски потоп след повишаването нивото на Средиземно море и заливането на Старото езеро, което се намира на мястото на днешното Черно море. Нивото се повишава с 120 метра, което е огромно. Значи, водата със сигурност превзема огромни територии от суша и принуждава населението да мигрира в посоки, които са вероятно всички посоки от езерото, т.е. към Европа, на запад, на север, на границите на Европа с Азия, и на изток към Мала Азия и евентуално Централна Азия. Около 5000 година преди новата ера има период на глобален максимум на морското ниво, т.е. тогава водите заливат и още суша, причиняват и още миграции. Около 3900 година преди новата ера има продължителна засуха, обратния процес. Той пък е причина за масова миграция на племената към речните долини. И точно там, примерно, можем да се сетим за реката Амударя, покрай която са забелязани българите. Вероятно, подобни миграции са се случвали, включително и в Шумер. И така, около 2900 година преди новата ера има огромни наводнения в Шоропак, които причиняват много големи щети. Има голям период на силни дъждове в Ниневия, приливат реките Карун и Тигър. Със сигурност това население, което е мигрирало от областта на днешно Черно море, посока Азия, Средна Азия, със сигурност това население му се е наложило още веднъж да направи някаква голяма миграция след поредното голямо наводнение, на което попада. Така то продължава да се разселва на изток. Част от него може би на запад, но една немалка част на изток. И така постепенно го виждаме чак до териториите на Китай и Индия. Така, относно тези разселвания, китайските източници знаят много добре за тези разселвания. Както казахме, сам Пинчен е дал много наименования на българите. Освен всичко, на север от Китай има едно военно държавно образование Хунно, което е включвало най-различни племена, съюз от племена. Много често те са наричани така, защото са северни, на север от Китай, друг народ, различен народ, непознат достатъчно в началото на китайците, наречен Хунно. Със сигурност в китайските хроники има и едно бяло племе Сянбей, което е част от Хунно и което е наречено бяло не защото носи бели дрехи, а защото има европеидни черти, хората са бели, различни от местните. Хунно просъществува от 16 век през новата ера до 5 век. Постепенно, след опадъка на Хунно, различните племена, народи, съставни части поемат основно на запад, посока запад, и тяхната миграция продължава твърде дълго. Там срещаме и тухарите. И според едни учени тухарите са типични азиатци, нищо общо с европейците, според други учени обаче те са си абсолютни индоевропейци, абсолютни представители на арийците, т.е. това население, което е мигрирало следствие на тези природни
огромни катаклизми от Европа, най-вече говорим за източна Европа, посока Азия. Това с тухарите е датирано около 2000 година преди новата ера до 1 век преди новата ера. След това и те мигрират. И те не остават там като тухари. Днес в Индия няма такова държавно образование и много трудно може да намерите всъщност големи остатъци от тези тухари. Другото е Балх. Значи този легендарен град Балх, свързван изключително много с българите. В Афганистан дори са наричали българите Болор или по-скоро Болгар, като дори имат една легенда за Ходжа Болгар. Тоест там със сигурност познават българите района около град Балх. Не случайно там е била една от големите древни държави на българите, Балхара. И този град Балх е от 1301 до 256 година преди новата ера, преди съответно да настъпи опадък и там. Юейджите, с които много често са свързвани движенията на българите в Азия, са били съседи на Хунно и на Китай. Те са открити на науката от 495 до 221 година преди новата ера. Юейджите също имат 7 племена, което е символичното древно поверие за 7-те племена. И те също се делят имат два клона, малки и големи юейджи. Малките, за тях няма много сведения или поне те остават там някъде в тази област, в китайските династии при образуването на китайската държава. Обаче големите юейджи мигрират на свой ред, след като биват изтласкани от Хунно, те тръгват посока запад. Тръгват и минават покрай Северна Индия, където в един момент започват да участват и да бъдат водеща роля в една друга империя – Кушанската. Кушанската империя от 1 до 4 век след новата ера. Говори се, че основно управление е било на старите родове на юейджи, които са имали изградена вековна култура. И тези юейджи всъщност образуват тази доста така уважавана империя, уважавана е от индийци и от иранци, и съответно тя също е разпаднала се с времето и отново имаме миграция на запад в посока Европа, Кавказ. Имаме и хуни. От 2 до 5 век след новата ера са познати в Европа хуните, които се считат, че са наследници на конфедерацията Хунно. Но в Европа по-голямата част от тях много често се говори, че това са европейски народи, конфедерация на европейски народи, докато в азиатската част е била конфедерацията на азиатските народи, вероятно с някои миграции в двете посоки. Вероятно. Хуните също са оставили своя култура, също има много сведения, че са увлекли много източноевропейски народи, като българите са били един от така големите и важни народи за тях. Понеже след разпадането на Хунската империя, първата държава и може би единствена появила се е Стара Велика България, или поне можем да кажем България, като българска държава. Да, със сигурност на една по-различна територия от днешната, но след разпадането на Хунската империя дълго време не е имало от остатъците, никой не е образувал никаква нова държава. Това е единствената. Затова и казваме, че българите със сигурност са били част от този съюз. Има и още един Ванант, за който древните арменци се споменават в Кавказ. Ванант са българите на Вунт. И това продължава от 3 до 6 век след новата ера. Позната е на арменците, познати са българите с тяхната култура, така че и през Кавказ са минали българи, там пък арменските източници го потвърждават. И то не е един арменски източник. Така, и при придвижването си българите южно от Амударя, реката Амударя, са били познати като юейджи или тухари. Това е връзката, която дават източните автори, като тези хора ги посочват, че са с европеидни черти, говорещи източно-ирански диалект. На една от картите, древните карти, има племе бургари, което също се счита, че е друго название на българите.
Тези бургари са североизточно от Тухарските оазиси и на запад от Хунно, т.е. точно там, където се счита, че са преминали българите. Сър Уилям Джонс пък твърди, че Рама е тракиецът Дионис. Значи, индийският бог Рама е всъщност тракийският бог Дионис, който е завладял Индия с армия от сатри, казва. Тоест сатрите са едно от големите тракийски племена, населяващо Родопите и имащо много сакрално значение. С други думи, имаме връзка между индийци и траки, а отделно имаме между индийци и българи. Дали българите имат нещо общо с траките в Индия, в северните части, където има държавни образования, всеки може сам да прецени. Древното северно-индийско население, говорещо арийски език, е генетично по-близко до източноевропейците, отколкото до южните индийци. Това са установили екипът на Скул, Шарда и Сонина. Тоест, източноевропейци, там където са тухарите, там където е северната част на Индия, говорим за източноевропейци. Тоест, тухарите и източноевропейците се припокриват. От руините на Кушанската империя излизат с името Бурджан, персийското название на българите, се казва. Тоест, там където пишат Бурджан, трябвало да има племена, които са българи, защото персите така са наричали българите. Ал Хамави намира страната Бурджан на север или северозапад от Балор и Кашмир, но преди Бадахшан, Кабул и Балх. Точно там, където са описани българите. Тоест, Кашмир е на север от Индия или по-точно в северните части на Индия, в зависимост от автономията, която към момента имат. Балх е ясно къде е, Кабул е днешната столица на Афганистан. Тоест точно в това място, където в Централна Азия българите са описвани. На друга карта на север от аварите е Долоба, с което се счита за българско държавно образование от 623 до 658 година. На изток е Кара-Болгар, знаете там Кара-българите, Кара-Болгар, това са хората на Бат-Баян. На изток от тях е Голяма или Велика България. Ето виждаме, че Кара-Болгар може и да са имали някаква автономия от Стара Велика България, нищо че са сродни. Така, вървейки още на изток, срещаме и бурджаните. Тоест няколко български държави и държавни образования съвсем сериозна близост едно от друго. Западно от Ташкент е селището Бурджар. Ташкент, днешната столица на Узбекистан. И там, отново в Централна Азия, имаме селище Бурджар, което се свързва с българите. Михаил Сирийски говори за 30 000 скити от планината Емион, които тръгват посока Източна Европа и 10 000 от тях се отклоняват начало с Болгариус. Според него този именно водач дава новото название на българите, заселвайки се в земите на тогавашната Източна Римска империя. Стефан Византийски казва, че скитите са тракийски народ. А ние знаем, че Скитския съюз в последствие през неговата територия преминават първо сарматите, които се образуват, след това и хуните от Хунно, така се предполага. Т.е. българите минават от там, или поне онези, които са били в азиатската част и се връщат в посока Европа. Те са определени като тракийски народ. Бат-Баян казва или по-точно отговаря на въпроса на халифа Омар, че българите произхождат основно от сакланите, т.е. от сарматите. Ето е връзката тук с сарматите, които наследяват тази западна част на древния Скитски съюз. Точно там явно излизат българите от този Скитски съюз като сармати и техните обединени племена, идващи от останалите части на Азия, които също са изтласкани с времето. Прокопий казва, че сарматите спадат към семейството на гетите, т.е. и сарматите са част от тази източноевропейска маса хора, а не са типични азиатци, както смятат някои историци. Овидий, заточен от град Томи, казва: зная сарматски, мога да говоря с гетите. Второ потвърждение
на това припокриване. Анания Ширакаци в края на 7 век в историята си Ашхарацуиц нарича българите народа Булх, така както са го наричали в Централна Азия. Така го познава и Ширакаци. Според Хаза Тарихи потомците на кимерите са масагетите, арменците, аланите, саките и българите. Тоест, знаем от Георги Раковски, че той смята, според неговите изследвания, че българите произхождат от кимерите и ариите. Тоест тези арийци, които идват обратно от Азия, се връщат към Европа, и тези кимерийци, които са от другата страна на Черно море. Тоест, съвсем нормално, това са близки народи, произхождащи от един древен корен балкански. Масагетите са считани за откъснали се от гетите, вероятно около потопите, вероятно покрай други събития и заминали в далечна Азия. Те се считат, че са били част от конфедерацията Хунно и вероятно това е връзката им с българите. Може би са заминали като масагети, а са се върнали като българи, вероятно. Според миграциите, говорим вече и за обратна миграция. Нали, ако обратните миграции са реално съществуващи и можем да кажем, че те са се случили и при много други народи, много по-малки от българския. Случили са се при римляни, перси и монголи. Римляните не са толкова голям народ и знаете, че Римската империя разчита основно на огромните си запаси от федерати. Тоест всички тия федерати правят империята голяма. Иначе те имат добри пълководци, но няма такова огромно римско население в древността и съответно римляните в един момент се връщат обратно в Рим и днешните италианци знаете, че са състав от и други народи от изток и север, т.е. римляните не са толкова голям народ и затова те също правят обратна миграция. Също се случва и с персите. Те са били на 3 континента, но днес се считат, че са основно в днешен Иран. Тоест, колкото да са се разширявали и да са имали величие, те са направили обратна миграция. Също е с монголите, завладяли огромни територии в Азия и Европа. Накрая днес Монголия е една не много голяма държава. Монголският народ не е един от най-големите със сигурност. И там също обратната миграция е върнала това население с неговото държавно образование, където и да е било то, в край на краищата е обратно в там, където е тръгнало, там се е върнало. Същото е станало и с българите. Една част от тях са си останали в Европа, тези, които не са били достатъчно засегнати, тези племена български, които не са много засегнати към дадения момент, не се е наложило да има такава голяма миграция. Всъщност голяма миграция е имало за останалите, които са били много засегнати и е трябвало да си намерят нови територии, като съответно е трябвало да намерят свободни такива, в които могат да се заселят. Числеността на това древно балканско, черноморско, дунавско население е била доста голяма, културата си е била също много голяма, много развита и съответно това също причинява миграция при някакви влошени условия. Тогава хората не са били толкова единни, т.е. народите дори са водили битки помежду си, независимо, че са представители на една общност, на една цивилизация. Помежду си те са водили немалко битки, не само българите, говорим за всички. И съответно не са имали голямо държавно образование, което да задържи населението на един определен ареал на територия и да няма такива големи миграции. Така че големите миграции са част от историята.